като дете, роден съм в Лом, 50-та година. И майка ми даже беше жената против спорта. Бех дете, което баща му починал на година и 4 месеца, от когато съм била с туберкулоза. Детето постоянно го следят, да не се разболе, и то е слабовато дете. С музикални дарби, предичка ми, че стана диригент от световно ниво. Както е, се шегувам, че станах топка джиени спортист от, слава Богу, от, без да съм фалшиво скромен, от международно ниво. Занимавахме се с спорт, като говоря, не с волейбол. Аз започнах късно с волейбола само. При това бех, играех баскетбол, вратар по футбол, гимнастика между училищни състезания, дори земна, колко да струва, странно, това е истината. Тогава нямаше коли, нямаше компютри, ходенето до училище беше над половина един час, в дъжд и така нататък, и често пъти съм получавал, освен само критики и други от майка ми, че се връщахме след това от площадката навън и в дъжда играехме. Между другото, от Лом имаме двама олимпийци, така един беше Иван Сеферинов, който от в момента е на Славия, и то от Лом. Той живеше наблизо до това и често пъти в дъжда, мокри като пловки, няма какво да се таковаме в това нещо, сме играли по час, два, три след това. Де факто с волейбол по-сериозно започнах в Пловдив. След 8 клас записахме поради финансови причини. Трябваше да при Чичо ми, брата на починалия баща, в Пловдив механотехникум записах. И там учител ни, явно човека Кабуров се казваше, той беше запален по волейбола и създавайки отбор училищен, започнаха там между училищата. Явно е видял там учител от спортното училище Кирил Недев, който е преценил, че двама човека, аз и Любомир Пенчев, да ни вземе към спортното училище, тренираме с тях. Там беха по-вече спортисти хора, които са в спортно училище. Оттам започнах сериозно и в началото, честно казано, започвайки по-късно, вече на 17 години само с волейбол, самия аз не бих дал и, да се викат, 5 стотинки за това, че играят дори в А-групата на национален отбор. Това са фактите. Вече ми предстоеше 69-та година казарма. Хората познаваха повечето тези, които от деца, от 10 годишни, се занимавали с волейбол. По една случайност играеме Локо Пловдив на стадион Дружба тук. Това беше на Сгория. Като паднеш, тук се ожулваш. Не бяхме толкова капризни и така нататък. Гуменките бяха, ако намериш китайски, викаш ура. Но ЦСКА беха спечели купата, европейската, клубната, и шестимата от ЦСКА беха шестицата, основната национална отбор. И треньора решил да ни пуска резервите от ЦСКА излишно да тиховат, да играем ние. Тръгна ми този матч. ЦСКА е по-отпуснати. Биха ни естествено, но с трудност. И треньора Милко Карайванов. След два дена виждаме на игрището. Ти, момче, ще влизаш ли в казармата? Викам, да. Е, защо не се обаждаш, не искаш ли в ЦСКА? Я да знам, пристигни ми казарма, никой не ме е искал. Да, записам имената. И така, само от 62-та година войник в спортна школа Чавдар беше тогава. 71-та фактически имахме вече младежки национал отбор, Милко като треньор на мъжете, заед с тях. Имахме, сега се сещам нещо, което бех забравил дори, Балканяда тук в Луковит, в което и аз се изнаях сам, но справедливо ме наградих като най-добър сател на Балканите за младежи. Като по-голяма отговорност, когато вече ставаш, се усещаш, че си лидер в младежкия национал отбор на Балканядата, тогава за първи път така разбрах, че това нещо е за мен. И оттам ме видях и оттам беха първите стъпки за човек, който прецениха треньорите, че ще стане за национал отбор евентуално. Погледни какви зали имаше като зала Сливница. Влезох в ЦСКА срещу Левски, бях войник в ЦСКА, трябваше да се наложи. Получих похвала, защото вече там ЦСКА не търпяха в този момент носители на Европейската купа.
и то са лошото Левски да това, влезах и помогнах. Това е едното. Другото, което връщам се назад, като по-голяма отговорност, когато вече ставаш, се усещаш, че си лидер в младежкия национален отбор на Балканядата, тогава за първи път така разбрах, че това нещо е за мен. Предстои ми уволнение. Треньор на национална отбор на младежкия е Тодор Пиперков, който не мога да разпомня някой да не се убият, за мен е най-големият треньор с най-голем успех на Олимпиадата в Москва, де станахме втори. Мисля, че най-голямата заслуга е и негова, колкото нашата сата и толкова е на треньора. Така Пиперков ми предложи да отида в Славия. Имаше леко проблеми като юноша на Локомотив Пловдив, как е станало не знам. Направят ме офицер в строителни войски, октомври 71-а от Славия. 72-а година ме включва в решение състав, подготовка за Олимпиадата. Между другото като скоба, 70-та година, което наблюдавах като войник от ЦСКА в зала фестивална, нашите, които станаха отбора втори и изпуснаха, познато на зрителите от волейбол, как почти от не знам откъде, изпуска световна титла, аз са втори. Там наблюдавах, зрител съм. 72-ра, честно казано, като човек, който се пак по-късно започна с волейбола, бех в решение състав за Мюнхен за Олимпиадата. Заминах за Мюнхен и още от първия матч започна като резерва, още по средата на първия гейм започнах в основния състав. Така стана младо момче на 22 години и аз изнадах. Играх добре, смятам. Особено, защото бившият световен шампион, който бихме трудно Чехия, също Южна Корея бихме 3-1 и така нататък. Там разочарование голямо. Виж какво нещо е. Четвърто място на Олимпиада, като си мисля, от днешно време хищ не е малко. Но стигайки и губейки нещастно не, а и водейки с 2-0 и 9-3 срещу Япония полуфиналния матч. И така станаха нещата, които на практика, че ако бехме били, щяхме да станем олимпийски шампиони. Загубихме, не ми се разбавя защо, 3-2. Там малко са ми си виновни ние сателите. Между 72 и 76-та, между другото, като удоволствие, на клубно ниво със Славия успяхме да станем два пъти шампиони до 75-та говоря. 76-та разочарованието голямото, че не можахме да се класираме за следващата олимпиада, квалификацията в Италия загубихме. За хората, които не знаят, олимпиадата е нещо различно от световното и европейското. Първо като събития, самото събира елита от цял свят, едно, но второ, самото хората много не знаят, които не са участвали, че да се класираш на олимпиада е голямо удоволствие и заслуга, разбирам голяма, но заслугата идва от това, че класирането не е по-малко трудно. Минаваш през квалификации, които са по отделните континенти. Доста трудно и доста напрегнато е квалификацията, която беше тук в София нашата. Победихме бившия световен шампион Гейдере, който ни биха при това тук в София. Бихме Южна Корея и Щатите. Победихме ги тия два отбора и те не се класираха. Отбори, който като Щатите, който след 4 години стана и световен и олимпийски шампион, тук ги бихме. Южна Корея също и се отидахме на Олимпиадата. Жребия ни не беше също доста щастлив, защото ни прати в по-силна група. Също Съветски съюз тогава, Куба, която в момента беха в супер форма, и се класират само двата отбора в финална четворка. Италианците също бяха направили отбор, който бяха ни били при това два пъти на световното 80-та година и така нататък, при това 79-та, пардон. Всичко е като един сън, бихме до полуфинала всичко и стигнахме
до сребърен медал. Загубихме финала с 3-1. Не винаги на финала си печели от по-добри отбор. Като си правя анализ спокоен след време, обективен си мисля, според мен се може да ги биеме. За съжаление, Митко Димитров последната минута преди полуфинал мач с Полша се контузи на дума се глезена, но с Митко нещата ще да изглеждат по различен начин. Не съм доволен и от разбора, казвам честно, да не се изтъква по друг начин. Момчета се пак финал е да не се излагаме. Може било психологически ход на ръководството да ни натоварват, без да подценявам други разпитал, но все пак амалгамата се наруши при нас. Играли сме винаги този отбор, разпитала, като ни го махнат, нещата е... Аз съм от нападите, но според мен, да бъда обективен, когато махнеш разпитала, предполагам и във футбола, играч, който е в центъра, така и в това, връзката между това се наруши между нас. Аналитично, сега като го гледам в това нещо, си ядосвам, но факта е факт. Дъщеря и малката, като ме гледала олимпиадата финала от Москва, се разревала и целува телевизора, тати прегръща телевизора, че баща и го вижда там, обаче съм и липсвал. Това бяха по дълго време, няколко месеца лагери, което не съм я видял и дъщеря ми първата. Това е спорта, национал отбор и олимпиадите не са само лаврите, които гледаш и те посещат, си има много жертви. Решиха ръководство тук, държавно ли, партийно ли, спортно ли, какво, че ни пуснат тримата най-заслужили и вече не постарели, при това не пускаха за чужбина. Мен, Митко Златанов и Цано Цанов за чужбина. Аз и Злати, както го наричам, заминахме за Италия, той Торино, аз Асти, Цано в Испания. И оттам едно 10 години, от които 5 съм състезател. Едната година между другото и тренер и състезател в Бергамо и двете функции. До 86-та играх. След 86-та последната ми година беше кацател вече на възраст. Отидох на Тенерифе, Канарското острово, играх една година. И се върнах, поканиха ме за тренер в Италия. Там бех в Валбора 4 години. 90-та година, когато другите взеха да бягат, аз се прибрах със семейство тука. Бях за една по-малка от година, мисля, спомен в Славия. Мал шанс, живота трябва и шанс. Захриха спортна школа ГУСВ. Момчета се водеха при това офицери и по това получаваха заплата. Останаха известно време момчетата без заплата. Казах, че напускам и толкова. Спорта ме е научил, че когато загубиш, стискаш ръката на противника, да оцениш да пътъш причината в себе си. Но без да се кланяш на никой и търсиш как да го победиш. Тоест едно спокойствие, не знам как да го кажа, и една тренировка за битка и в живота.